Тискай здраво, че след 10 метра ще влезеш в телевизора. Хора, сега взимаме най-големия VIP. Най-големия VIP. Най-големия VIP да играе на симулатора. Идвам до тях да го взема. Казва се, сега ще видите кой. Това ще изненада, кой ще играе на симулатора. Драго ми е, се запозная. Как си? И на мене. Тук до мен няма познавате кой е, кой лови пастърви. Звъница 300-600, ловиме пастърви, след малко му пускам якия селфиш да видим как ще се справи. До сега се справя доста добре. Супер. Очаквайте целият клип с мощните туни малко по-късно в YouTube. Коце. Браво. Извади ли? Да. Браво е, машина. Извади тя. Машина. Най-малко ми е много лесно. Еми, за да усетиш въдицата и машината, разбираш, защото е първоначално е малко добре, странно. Добре, пускай най-малката. Пуш, после постепенно ще ти пускам до най-големите. Без мисъл да бъде 2,3 кг. Добре. Да не е най-малко. Добре. Самата машина трябва да навие 40 метра, е там ще ти пише метрите и на 41-я... Да, там от дясно. На теле... Да. И след 41-я метър спира и тогава удреш скобата, тук трябва ти е въкното и вече почва борбата. Да. Разбрали? Левел 1 ти избирам за не, сега. Не, левел 1. А чакай първо на 1, за да усетиш, бе, човек. Добре, да 1. Сега стой, нищо не правиш. Да. То си навива, виж е тук, къде ти пише да. Метрите. Видиш ли? Дръж въдите само, че е така по-към средата да навива, е така, леко го придържаш въкното, да мога да го навия равномерно. И на 41-я ти бъди готов да штракнеш скобата. Штракай, е тук си нагласиш, готово. Дръж сега, дръж, защото почва да дърпа. Давай, теглия, теглия. Браво, дърпаш и стегляш нагоре, така само ти взима. Изтегляй и навиваш. Навивай, не ставаш хлабаво, защото мога да се изплъзне. Дърпай, дърпай, дърпай. Целта ти е, виж, сега си на 40 метра. Трябва да издърпаш 40 метра, за да дойде до тук. Разбираш? Така нищо не правиш, само сухваш влакното. Стой. Давай сега, дърпай нагоре и навиваш. А така, и сега навиваш надолу. Бързо, бързо, бързо. Това ти е движението и при голем. Хлабаво не трябва, ай сега леко, навивай. Нагоре, а така, свали на 20. Браво. Готово, почти я извади. Давай, давай. Хлабаво не трябва да има. А така. Да, ясно, вече спана. А така, е това ти е играта. Да. Оп, оп, дръпна ли? Още малко, още 10 метра имаш. Бро, бро. Леко се дърпа, нали? Да, това е леко се дърпа. Това да. Е супер лесно. Еми, пастърва с тази гьостерица, с въдица за тури. А, пакто пак. А що ти я хванах? Да, вече си я извади. Дърпа ли та? Да, тая повече дърпа. Е, тая ти е на 5. Аванс те е малко да го позатегна леко. Да. Браво, дръж, дръж въдицата, дръж въдицата, яка. Яка ли е та? Да. Браво е. Тигър. Тая после усеща, а? Ай, коце ти и тая ще я сбориш бързо, е машина. Сега коцето ще извадиш тука, с пастървите се справи по-добре на бета степен, коце затваряй и дръж здраво, защото штуката не е пастърва. Тая малко по-голям екшен. По-добре ли? Да. Това е по-добре. Повече ли дърп? Не много. Пак е някакво... Не много против... Добре. Дигаме левела постепенно. Правя се добре на 30-я метър е штуката. Дай, коце 10 метра си. Коцето се справя добре и с штуката. Айде, айде, зарулирай тая. Айде, ще изпиша congratulations след малко. Давай. Още малко. Още малко, накрая пак ще тръсне, да знаеш. Вали ли? Май дай, хора, ще край. Браво. Дай петач. Извади. Коцето на пета степен, последна степен му пускаме паламут. Така нареченото бонито. 23, 27 на 41 ще изпредаха да знаеш. Тръгва яко. Добре, ето. Е, така и тук ще ти е по-удобно. Да. Не, е, така тук ми е по-удобно добре. Към корема. Готов ли си? Дръж въдицата здраво. Не пипай аванса, то ще ти взима. После като спре, тогава пипаш аванса. Как е? Леле! Дръж само не изпускай лицата. Ако усетиш много, слизаш от това, чули? Койно? Добре, ще кажеш. А така, навивай. Топ, първоначалния рън му е силен. След това е окей. Okay. нищо общо. Ще го вземеш на пета степен. Ще го взема. Дръж въдицата, яко. Койно, койно. Добре, добре. Това съм е хванал супер. Добре. Може да е така ми е по-удобно. Да бе, как прецениш? Само я държ, има такива резки рънове. Това трябва да удържиш. Въпросът е, като тръгнеш да си пипаш авансът, като те удари, няма нужда да го пипаш постоянно. Той е настроен, като е настроен да убира ръновете.
Давай, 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 но имаш още 50 метра да го убираш. Кай да му дам зора? Давай му, давай му зора. Дръж сега здраво, дръж, защото ти той изведнъж тръгва. Ти като спре, вместо да пипаш аванса, трябва да дърпаш. Давай сега, сега го помпиш яко. Е, сега трябва да го дърпаш, а не да му даваш да почива, сеща се. Коцито ги лови по-добре от тебе, Делински. А, бе, той е машина. Вика, пусни, аз му до сега само го лигавам с някакви пастъри и с някакви такива. Той справи, вика, пусни ми на пет и му пуснах пълмуда на пет. Яко ръно, бе. Избуши ги. Пълмуда е машина. Сигурно. Той гледа, ама и той коцито е машина. Поръчали сме пица. Точно на време и зашках. Теплението, брат. Добре. Доминус е тук. Най още 2 метра и си го извадил тоя пълно. Браво, браво, браво. Браво. Браво, бе. Congratulations, Борисов. А, дай петачи за първата силна морска риба. Привет, Аделин. Привет. Само ще бъде по-яко ден с по-лайк. Здравейте. Добро ли? Мериш е добре. Зани и другото, бе. Twitch Fishing плаща пицата. Ева арка на Twitch Fishing. Да живее Twitch Fishing. Да живее Twitch Fishing. Конце, това е сон. Не пипай. Аванса е на максимум. Затегнат? Да. Добре, как такова? Пращи, Коце, ако искаш да го пуснем на две, брат. Не, спокойно. А? Абе, брат. Сон на тройка е сериозно, това е към 60-70 кила. Тъмана за финал. Ай, аз селфиш повече. Това е различна борбата. Това е все едно теглиш шахта. Дърпа точно високо, по-разно. Да. Тяга на дърво, прийди край. Само десне. Обаче пак е накъсане работа. Легна на дърво. Легна на дърво, само му. Само му легна на гърбто. Тотото го удари на блесна. На трета степен, това си е доста към 40-50 кила сон. Дръж, Коце, дръж. Като легне, ти му напъваш. Като легне, му напъваш. Не го чакаш да почива. Легне ли, спре ли да мърда, давай сега напъваш. Давай напъваш. Напъваш, адка, напъваш. Напъваш, адка, вземо, вземо. Като тръгне да напъваш. Напъваш, сега легна. Не, сега стой. Напъвай! Като тръгне да се тръска, му пускаш. Напъвай, напъвай! А така, напъвай, взимай, само в момента да му взимаш. Като тръгне той да дърпа, тогава спира. Сега напъвай, иначе няма да изкараш нищо. Аз взема 10. Давай, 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 давай! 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 Мали и накъсане, дай! Кой няма да скъсане, мали? Дай още 10 метра. Аз сега взими му, взими му, взими му. Е, сега ще тръгне, сега ще тръгне. Тръгна, тръгна! Лизър, сама му! Сама му! Игра! Почи! Давай се, дръпни! Дай! Това там е поле на буй. На блесна и на силикон. Не, не на блесна, на нещо друго е. На блесна и на не има силикон. Давай, дърпай, дърпай! Браво, бе! Коцето го взе! Оп, стой са, стой са! Виж как тръгва да те дърпа, а? Това не взима, това не взима. Да, ама тръгва, давай, давай, давай. Ти си вече си го усещаш. Ама виж как тръгва да те тегли към него. Давай, бе, като. Човек, това си е предизвикателство, сом на тройка. Изгуби го. Изтискай здраво, че след 10 метра ще влезеш в телевизора. Пускай това на първо степен. Добре, дръж здраво ти. Не пипа, аванс не пипаш. Аванс чакам. Е на максимум. Е... Чакаш го, да. Аванс не е, чакаш го да спре и тогава. Като ти дърпа, не дърпаш, защото ще скъс. Най-тегавата до сега, а? Да, най-тегавата. А не, май. Това беше по-тегав. Според мен. Това е по-слабо от сома. Дръж въдицата с две ръце. Е, сома ти беше на трета, това ти е на първа. Дръж здраво. Като тръгне да напъва, не дърпаш. Дърпай го сега. Само сега ти е момента да го дърпаш. Докато самета той не дърпаш. Като спре, тогава му взимаш.
Трябва да си натресвам. Да, напред. Дръж. Не мога да го платиме после този тейлок. Дръж, дръж. А това е тейлок, кави? Да, да, ама това е японската им. Да, ръчно изработен. Дръж, дръж, коце. Майко, майко, майко. Видя ли го как скача, коце? Ще го изяде, бе. Кво стана, бе? Избега. Отпусна. Избяга, ама е яката работа. Изпотите. Това, гледай сега как ще тръгне. 33, 34, 1. Майко! Майко! Ей, дали как скочи. Виж като скочи и как ти го прави. А взеш и как ме дърпа и мен. Кът дърпа, ти не дърпаш. Оставаш. Трябваше да ти пуснеш това. Тръгава да ме бута от... Е, тука вече не е играчка работа. Що по-трудно? Да тръпне бъдицата от ръцете и да я вкара в машината. Може да. Дай го, аре стига бе, брат! Сам изе всичките метри, дет му взех преди малко. А знаеш кой е най-лошото на тия риби? Че не се уморяват. Не. Easy boy, easy! Я напри една снимка. Скъса. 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 В окното. Скъса, хора. Това не беше добре. Това не беше добре. Изгубихме рибата. Покажи как изгубихме рибата. Скъса в окното, изгубихме рибата, щяхме да щупиме прозореца, здрасти, изобщо за малко да стане беля, въдицата оцеля, аз също, но явно някъде да, в окното са по три, може би ето тук в ръба, почивка. Е, сома си е сом. Бори се, голшаран, голец, голец, унгарски. Спендай, как викат, спендай. Добре ли е, коце? Добре, шаран на последна степен вади коцето, нека 20 кила шаран. Тромих, че е слаб. Че е слабо. Сравнение с сома ли? Да, сравнение с сома. Е, да, има ли преди, че ти си с джигинг въдица за океански риболов. С друга въдица ще е съвсем различно. Вчера с Аделин се бори 20 минути с пастърва на първа степен. Да, с това въдичка си е. С солетата си беше приключение. А? Това да, няма шансове. Дърпа ли яко или не? Не, слабо е. Тежи? Тежи ли? Не, слабо е. Отвънка има един твичър на дъжда, хора. Поканихме го да влезе вътре, поканихме го да се снима. Не иска, момчето смени трето яке и ни гледа на живо YouTube лайв. Е, това е лайв в YouTube. Гледа си... Лайв стриминг. Преди да сме стримнали, гледа всичко на живо. Виж дали ще ти станат, ако са твоя номер ги взимат. Да, ще ми станат. Познайте кой номер са тези конверски. Чайте коцето да не ме заколя, че ще си умра безславно заколен от коцето с плетеняк през гушата. Познайте кой номер е това конверс All Star и за колко пари съм го взел. Номера може и да го познаете, обаче цената няма да я познаете. Знаеш, каква ми е идеята? Да ги закачиме тук горе на тавана и да напишеме Street Fish. Потите това шаран нещо, а? А, някак не дори ми дал, чакай. Зърви да. Да го дам на максимум аванса и... Нон-стоп се държи напрежение на рибата. Да, но нон-стоп... Защото е като в реалния. Реално, ако се бориш с шаран и му отпуснеш така, се заблееш нека и му отпуснеш кордата, всички риби се откачат. Да. Това ми се случва на мене, като натисна GoPro-то и се наведа леко надолу, знаеш колко риби съм откачил.
Яка битка джийка, то беше шаран. Накрая даде зор. Ако това видео ви е харесало, не забравяйте да се абонирате за канала на Twitch Fishing и ударете палец нагоре. Голяма кетфиш ми удари! Панах сом в екстремни условия навън в дивото, хора. Зима, зима, набира. Набира много яко. Сега ще го изваля. Отпусна, държа го. Държа го. Напъва яко. Напъва яко, яко. О, не, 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 не. Дърпаме, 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 дърпаме. И заставаме на линия. Екшън! Ела, сом, born into the...